Колумбия определено е многопластова държава с страшно много проблеми през годините, но въпреки това населението е едно от най-щастливите на планетата. Как се обуздава тази недокосната природа в родината на Пабло Ескобар и защо в дискотеките не пускат мъже носещи колани? Останете до края на видеото, за да разберете. Преди това, дайте един бърз коментар, коя да е следващата държава с факти. Вие решавате изцяло, затова бъдете активни. Отново испански имаме, знам си репликата на Изус. И ahora está listo tu cabeza para... Ай, поне интрото музиката да смени малко, но ти. Република Колумбия всъщност е произнасяна грешно от нас, както и от много други народи, защото реално е с О. Колумбия, както си е на испански. Даже един приятел оттам по време на странствата ми в чужбина постоянно ме поправяше и се дразнеше. Държавата е кръстена на Христофор Колумб, който обаче на испански се произнася Кристобал Колон. Та оттам идва цялото това объркване. Тази държава се намира в Южна Америка и е с територия от 1 милион 140 хиляди квадратни километра, което я прави четвърта по големина на континента. Населението й обаче е цели 52 милиона души и затова се нарежда втора в тази категория след Бразилия. Столицата е Богота и е разположена на 2640 метра надморска височина. Един от най-високо разположените градове на планетата. Представете ли си, целият град е по-високо дори от връх Ботев. Постоянното му население е около 7 милиона души и нон-стоп попада в класациите за най-опасни градове на Земята. Тъй като държавата се намира на екватора, в столицата, въпреки екстремната височина, температурите много рядко падат под нулата. По същата причина не става и прекалено горещо. В цялата държава обаче климатът е екваториален и тропически. В Колумбия се използват страшно много индиански наречия, тъй като коренното население на държавата се състои от 102 различни народа. Но пък испанския си е официален език, както вече разбрахме, защото са тяхна колония. Колумбийците извоюват независимостта си през 1819 година. През 20 век държавата е разтърсена от цели две граждански войни, вследствие на които възникват комунистически и националистически партизански движения. И до днес те владеят части от страната, където правителството не стъпва, но обикновено в много изолирани райони. Колумбия, скъпи приятели, си остава една доста опасна държава, именно заради тези движения и картелите, които се финансират от търговия с наркотици и с отвличания на хора и откупи. В последно време държавата се опитва да подобри сигурността, но чрез налагането на военни мерки. Колумбия попада в топ 3 държави по биоразнообразие в света. Разбира се, нарежда се след Бразилия, която обаче е 10 пъти по-голяма. Колумбийците имат повече видове птици, отколкото цяла Европа и Северна Америка взети заедно. Там може да видите и най-голямата птица на света. Това е андския кондор с размах на крилета от цели 3 метра. В джунглите живеят и най-отровните жаби на света – кокоите. Може да се очудите, но в Колумбия, освен джунгли, има и савани като в Африка, през които текат някои от притоците на Амазонка и Ориноко. В Колумбия си цари вечно лято. Имат така 2 сезона – влажен и малко по-сух. Това е всъщност причината там да се развият толкова много растителни и животински видове. У нас също си имаме уникална природа и някои страшно красиви кътчета. За тях може да научите от новата ми книга "50 невероятни места в България", която е вече налична по книжарниците, както и онлайн. Линкче оставям долу в описанието. Благодаря ви! Официалната религия в Колумбия е католицизъм и се изповядва от над 90% от населението. Те са толкова, как да кажа, набожни, че дори са построили катедрала върху мост. Строежът е завършен през 1949 година и е започнат тотално базиран на легенда, че Дева Мария се е явила на точно този мост. Знаехте ли, че Нобеловият лауреат по литература Габриел Гарсия Маркес всъщност е колумбиец? През 1993 година той забранява книгите му да се продават в България,
защото издателите му отчитали по-малко продажби. Типично. Известни негови творения са 100 години самота, Любов по време на холера и Разказ на един корабокрушенец. Всъщност, известни колумбийци, за които със сигурност сте чували, са музикалните изпълнители Шакира и Хуанес. Те са носители на много награди, сред които и Грами. Колумбия е част от Тихоокеанският огнен пръстен и на територията й има 13 активни вулкана. Някои изригват често, други пък не са бълвали лава от 2-3 века, но не се считат за изтинали. И така всеки момент може да се очаква да направят някои бедствие. Туризмът в Колумбия е страшно развит, защото държавата е единствената в Южна Америка, която едновременно има излъз и към Карибско море, и към Тихия океан. Те между другото разполагат с някои от най-красивите плажове, които съм виждал. Ето ги до мен, за да потвърдите. Тропическият климат и красивата природа я правят една много привлекателна дестинация, особено за тези, които си падат по вин бял пясък и кристално синьо моренце. Колумбия е на първо място по добив и износ на изумруди в целия свят. Цели 90% от изумрудите за бижутерийната и другите индустрии идват именно оттам. Този скъпоценен камък, между другото, се продава доста скъпо заради наситения си ярко-зелен оттенък. Просто няма как да не сте чували за силното колумбийско кафе. Това е така, защото държавата е на трето място в света по производство на кафе след Бразилия и Виетнам. В страната има над 500 000 плантации за отглеждане на растението, от което се берат кафените зърна. Знаехте ли, че колумбийците пият кафето си, като слагат в него бучка сирене? Вместо бучка захар, например. Това е една много стара и крайно необикновена традиция и ако ходите в Колумбия, може да си поръчате в някои заведения кафе с бейби моцарела, която да топнете вътре. Кафето там е такава религия, че дори и децата го пият, но възрастните ги карат да си слагат поне мляко вътре. Възрастните пък го предпочитат чисто и страшно силно. Това си е наистина малко стряскащо за европейците и североамериканците, които са свикнали да не виждат децата да пият кафе все пак. Ето ви още един интересен факт за колумбийците и кафето. Дори в чашата им да остане някаква утайка, те слагат сирене вътре, разбъркват така хубаво, след което я изяждат. Толкова много го обичат това кафе. В Колумбия може да откриете една от най-красивите реки на планетата. Казва се Каньо Кристалес и е наричана още реката на петте цвята или направо течната дъга. В нея виреят много специфични водорасли, които цъфтят в 5 различни цвята. Жълто, синьо, зелено, червено и черно. Те всъщност я карат да изглежда така шарена. И подобен феномен не се наблюдава никъде другаде по света. Сега ще ви разкажа за някои от най-странните екзотични плодове в Колумбия и започваме с араза. Тя е с киселяво като ананас вкус. Имаме и карамболо, онова като звездата, сигурно сте виждали и в България. След това черимоя, коруба, грандила, гуама и гуанабана. Може между другото да изгледате класацията ми за най-странните плодове в света. Там ги има всичките с подробно описание. В Колумбия имат национална напитка, както ние си имаме ракия. Тяхната обаче е ликьор, който се нарича агуардиенте. В превод горяща вода. Прави се от захарна тръстика и може да достигне до 60 градуса, което я прави доста трудно за преглъщане, затова днес стандарта по магазините е около 29 градуса. Колумбия, скъпи приятели, е уникална и с речните си делфини. Те са изцяло розови и за разлика от морските си събратя, могат да въртят главите си. Срещат се още и в Бразилия. Всъщност, знаехте ли, че в Колумбия съществуват 9100 ендемични вида? Това означава, че може да се срещнат само в тази държава и никъде другаде по света. В това отношение Колумбия се пада на първо място на планетата. Там наистина много си ценят природата и затова 10% от територията са национални паркове. Един от тях, наречен Тайрона, е толкова разнообразен, че в него могат да се видят екзотични плажове с фин бял пясък и само на няколко километра ледници. Между тях, разбира се, има и гъста джунгла, множество реки и езера. През 1994 година, по време на световното първенство в САЩ, където България става четвърта,
Колумбия отпада заради автогол. Футболистът виновник предизвиква такава небивала ярост в страната, че всички близки и приятели го съветват изобщо да не се връща. Той обаче го прави и веднага е застрелян. Между автогола му и края на живота му има само 10 дни. Опа, достигнахме до средата. Давайте по един поощрителен палец нагоре, ако всичкото ви харесва, и да продължаваме с най-интересните факти. Знаехте ли, че най-високите палми в света растат в Колумбия? Те могат да се видят в долината Кокора и са от вида восъчни палми. Те достигат цели 61 метра височина и както виждате на вашите екрани, гледката е наистина нереална. Все едно е взето от праисторията. Само за сравнение, типичната 8-етажна панелка в България достига до 25-26 метра. В Колумбия има една църква, която е изцяло направена от сол и се намира на 200 метра под земята. Тя си е функционираща католическа катедрала, но е повече и туристическа атракция. Създадена е в изоставена солна мина. През изминалите векове Испания пренася в Колумбия инквизицията, за да може да лови вещици и в новия свят. В така известният палат на инквизицията все още могат да се намерят зали с запазени уреди за мъчения. Най-популярният спорт в Колумбия си е футболът, както повечето държави от този регион. Но знаехте ли, че той не е националният им спорт? Страната си има друг и той се нарича техо. Свързва се с обилно количество алкохол и бомбички. Общо взето, играчите трябва да хвърлят камъни по турбички с барут и така да отбелязват точки. Вижте сами. В Колумбия страшно много държат на националните си символи. Затова държавните телевизия и радио пускат химна 2 пъти дневно. Веднъж в 6 сутринта и веднъж в 6 следобед. В страната възрастните хора са на много голяма почит. Колкото по-стар е някой, толкова по-уважаван е той и толкова по-голямо влияние има в общността, в която живее. В цяла Колумбия, дори и в многомилионната столица Богота, няма метро. Въпреки че е наистина огромен град, от 1940 година насам не могат да си построят метро заради корупция, политически кризи, финансови кризи и какви ли още не кризи. Липсата му обаче до някъде се компенсира от силно развитият автобусен градски транспорт и многото ленти само за тях. За хубави поводи в Колумбия е прието да се подаряват четен брой цветя, а не както е тук, нечетен. В никакъв случай обаче не се подаряват лилии, защото за тях това цвете е символът на смъртта. Полагат го единствено на погребение. В нощните клубове в Колумбия не се допускат мъже и жени, носещи колани, защото се смята, че могат да се използват като оръжия. В тази държава има практика колана да се увива около юмрука и да се използва като бокс, или пък да се души някой с него. Колумбия обаче си остава със световната слава като място за производство на наркотици и то на един определен вид. Главният виновник за това, разбира се, е Пабло Ескобар. За него обаче имам един цял епизод с факти, който се получи страшно интересен. Накрая на това видео ще ви излезе една картичка ето тук. Цъкнете я и го изгледайте. Сега няма да говорим по тази тема. Валутата на Колумбия е колумбийското песо, а монетите им се наричат сентаво. Едно тяхно песо обаче днес струва едва 0,00039 лева, което е доста под една стотинка. Като се заговорихме за пари, скъпи приятели, промокодовете за Ozon.bg вече отпадат, но може да ме подкрепите като пазарувате с моя линк ozon.bg/clash. Изписвам го тук, оставям го и долу в описанието, цъкайте го преди всяка ваша покупка. Не ви струва нищо, но така наистина подкрепяте. За ArdesBG обаче промокода си остава The Clashers. Благодаря ви много, че ги използвате. Хората в Колумбия не си събуват обувките, когато влизат по къщите. Причината за това е, че почти всички домове там са с теракоти плочки, а те се почистват лесно. Те избират това интериорно решение заради горещия климат и нуждата къщите да се охлаждат по-бързо. Колумбийците викат на кучетата си кис-кис, което предизвиква някакво объркване сред чужденците, защото, както знаем, на английски кис е целувка. Знаехте ли, че летището на Богота е сред най-големите в Латинска Америка и топ 5 в света?
Нарича се емблематичното Ел Дорадо и годишно обслужва над 35 милиона пътници, както и 600 000 тона товари. Често си съперничат с това в Сао Пауло по натовареност. Вторият най-голям карнавал в Латинска Америка се провежда в колумбийският град Баранкиля. Всички знаем, че първият е в Рио де Жанейро, Бразилия. Също като него, този в Баранкиля е с пищни паради и танцори по улиците. Колумбийците имат цели 18 официални национални празника, като повече от тях имат единствено индийците. Те естествено са неработни и ако се паднат през уикенда, първият работен ден след това е почивен. Същото както е тук, между другото. Известният град Меделин, да, този на Пабло Ескобар, през последните години се трансформира от световна столица на убийствата и наркотиците в едно доста проспериращо място. Преди там са ставали по 17 убийства всеки божи ден. Сега обаче са сведени до 2-3 на седмица. В Колумбия е най-дългият веломаршрут в цяла Южна Америка. 300 км. Може да не ви се струва много, но в него има една 80 км отсечка, която започва на 460 метра над морска височина и се изкачва до 3660. Това са над 3200 метра денивелация в рамките на само 80 км. Така е. Както в останалите съседни държави, така и в Колумбия, козметичните процедури са приети за нещо нормално и са широко разпространени. Заради ниските цени, много чужденци отиват да се възползват от услугите на местните естетични хирурзи. Както и в Турция тук. В Колумбия се намира мистериозен древен град, който е с цели 650 години по-стар от Мачу Пикчу. Той е бил изцяло погълнат от джунглата, но е преоткрит през 70-те години на 20 век. До него се стига единствено чрез 5-дневен преход по тесни пътечки, организиран от местните туристически агенции. Името му е Сюидад Пердида, което буквално се превежда като изгубеният град, защото не знаят как се казва. Също се смята, че и митичният златен град Ел Дорадо се намира скрит някъде в територията на Колумбия. Учените базират това предположение на мистичното древно племе Муиска, които са се покривали целите с златен прах. Но пък следи от такъв град все още няма. Интересен факт за Колумбия е, че 53% от хората там на ръководни длъжности всъщност са жени. Това е нарежда на второ място след Ямайка по този показател, където пък шефовете жени са 59%. За сравнение, в България 42 на всеки 100 ръководители са жени и макар да се струва по-малко, всъщност ние може да се похвалим с едни от най-високите резултати за Европа. Тъй като е разположена на екватора, дните в Колумбия са точно по 12 часа. В 6 сутринта слънцето изгрява и в 6 вечерта залязва. Така е през цялата година. Сега нещо любопитно. Знаехте ли, че колумбийците посочват разни неща или пък хора не с пръст, както сме свикнали тук, ами с устни, ето така. Като целувка. Те смятат, че този жест е доста по-дискретен, отколкото видното... Нали? Знаехте ли, че най-високите крайбрежни планини се намират в Колумбия и се казват Сиера Невада де Санта Марта? Завършваме днешното видео с наистина спиращи дъха гледки оттам. Ако сте научили нещо ново и сте се забавлявали, дайте по един палец нагоре в подкрепа. Пък ако желаете да ударите едно дигитално рамо, може да използвате бутона Thanks, който се намира някъде под видеото ето тук. Абонирайте се за канала супер лесно от кръгчето с моята снимка, тук горе, и не забравяйте да праснете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което не искате да прехосате, а да напълните с интересни факти, може да изгледате някои от ето тези двете видеа тук. Това е за Пабло Ескобар. Не го пропускайте. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!